Здравейте, драги приятели! Днеска ще ви покажа как да си направите пистон врата. Пистон вратата може да се направи по два начина. Аз в друг епизод мисля да направя трети начин, ако намеря. Там да го направим. Така. Сега ще изхвърляте листа. Ще ви трябват редстоун, лепкави пистони, торчове, флешър плейти и материал. Айде, пъвам към. Така. Само да си намерим на прекрасно. Така. Аз първо ще направя първия начин. Слагам така двете купчета. Така, обаче трябва да сочи към купчетата. Сега да го направим, да се ближи, правим ето така. И почваме да слагаме надолу. Тук слагаме редстоун торча, а тук редстоун. Тук редстоун отгоре. Така, ето така се слага. И така става. Но трябва да тук вече сега слагаме редстоун. Така стане и тук някаква линка. Добре, ще ви кажа клипа, как много добре сега ще върта. Ето ме отново. Така прави го. Слагаме сега тук редстоун. Направих на грешка. Като я правиш, ще се дойде. Ето ме отново. Ето ме отново. Така, сега ще го закрием. Ще го закрием. И ще видим. Ще закрием, ще прави също и от другата страна. След малко ще се върна, за да го такова. Сега също. Така ето ме отново. Закрих го. И сега искам да ви добавя едно нещо. За да ви се тука, така да ви, не е тук да ви е pleasure plate, тук ще трябва малко по-бавно става така. Така, ако е тук pleasure plate, тук става по-бавно. Оп, айде, така е по-бавно. Някои хора, ако искат да си го направят по този начин, който ви казах. Сега ще ви покажа как работи самата система. Това редстоун, като дойде, той включва така купче и спиран и самия торч. Ето така работи самата система, ако някой не знае. Сега, третия начин. Втория начин ще ви покажа. Добре, само извинете. Прощава. Така. Третия начин е да ще прекратя клипа, за да ви направя това също, както ще ви покажа и друг. Сега ще видим. Ето ме отново. Така направих го същото, както това, само че тук отгоре сложих редстоун. Ето тук отгоре ще го сложих. Защото на същото трябва. Сега ще сложите само един лепкав пистон тук. Ето така става. Ето това е втория начин.
Ако има някакъв трети начин, аз ще ви го кажа, ако го намеря. Но за сега само те виждам. Така, пак работи си. Сега тук си го закривате с каквото се поискате. И тук да сложим... Така да сложим да осветява предимостта. Ето. Само че тук не бива. Ето така си го закривате и другото си го закривате. Това бях аз. Надявам се да съм ви помогнал. Вече ще правя такива... Изкоро ще ви казвам, че ще си пусна мапа. Пусна мап, който почти е завършен. Ще направя клип. Който го иска да пише на лично съобщение до коментарите, както решите. Ето тук пътя. Няма да ви казвам какво е, вие сами ще си разберете. Първо съм табели. Това аз бях. Надявам се да ви помогна. И довиждане!